отново ще върна за тези от вас, които ни гледат онлайн или може би са закъснели, така да въведа в днешния ден. Като цяло идеята ни да направим тази първа среща беше доста така, бих казал, може би прибързана, тъй като нашите колеги от другите бюра подготвят своите по-задълбочени обучения, каквито ще предложим и ние, но ние искахме да си поговорим така по-широко, по-разпуснато, именно за тези основи на тази програма и тези така страшни приоритети, нали? Защото когато някой прочете mental health, какво е това? Особено тук в България, това е абсолютно непонятно и едно табу. Но всъщност всички тези така интересни термини и сложни думички, някои от тях добре преведени на български, други не чак толкова, защото може би нямат практика все още, много добре прозират и се визуализират на простия език на практиката на нашите колеги, които вече имат, мисля така, доста добър многогодишен опит, някой не толкова многогодишен, но наистина успешно се справят. Искам да кажа, че България и българските участия и проекти са изключително конкурентно способни и абсолютно, бих казал, на топ ниво спрямо абсолютно всички други. Това е хубавото на тази програма, защото вие наистина имате една реална представа и сверявате си часовника в международната среда и общност. Програмата се оценява също така от независими експерти в Брюксел. Това също е важно да се каже. Средствата се разпределят също така от Европейската комисия. Тоест, процесите са, нали, доколкото е възможно, бих казала, изключително прозрачни. Това е така. Какво друго да кажем? Сега ние не сме структурирали последователност на разговора с двете... Но пък имаме предложение. Всъщност, много се радваме в първата половина на нашия ден да започнем с един от на пръв поглед плашещите приоритети. Това е гражданската активация и връзката между културата и образованието. На мен лично това ми е много любима тема и за това сме поканили представители на два изключително интересни проекта, които от една страна по различен начин атакуват тези теми и се занимават с тях, а от друга всъщност засягат една част от културната дейност и културната практика в България, която често остава в страни от по-популярните дейности, да го кажем така. В случая става дума за образованието в полето на аудиовизията, киното и медийната грамотност и работата с деца. И бих предложил всъщност направо се лишавам от този микрофон и го връчвам на Параскеви Карагеоргиева. Само да завържа връзката между тези две дами прекрасни гостуващи сега. Една също предстои в публиката, виждам някъде се появива. Всъщност общото, много са общите неща, но всъщност това, което свързва и двете дами и проектите, които ще представят, е именно работата с деца. Тази изключително важна за всички нас публика, нека така да разглеждаме като публика, но всъщност и това са нашите бъдещи създатели, творци, управляващи, граждани и така нататък. Тъй, че това е изключително важен приоритет, който смятам, че трябва да бъде засегнат почти във всички проекти, освен тези, които изследват, нали, теми не толкова достъпни за децата. Борислава е тук също, за да представи прекрасните книги на издателство Timelines, които също са публикувани благодарение на програмата за преводи и разпространение на съвременна литература на Творческа Европа. Давам ви думата, дами. Разкажете ни повече. Здравейте, много благодаря за поканата. Здравейте на всички тук и тези, които ни гледат онлайн. Аз съм Еми Карагеоргиева, част от Сдружение Арте Урбана колектив. Благодаря за представянето и ние така, нашата голяма страст е културата и образованието, и най-вече киното и образованието и как да достигаме до повече публики, защото не само ще създават, но те ще са и тези, които ще консумират култура. Това ще бъдат бъдещите посетители на театри и на кинозали и така, и те, ако не познават тези изкуства от ранна възраст и не ги ценят, няма как това да се случи.
Арт Урбана колектив вече почти 10 години се занимава с кинообразование, като работи най-вече в училищата. Правим обучения и за учители, и самите ние сме на терен. Създаваме киноклубове из цялата страна и така въвеждаме киното като част от образователния процес на децата, защото в България няма национална стратегия за кинообразование на национално ниво, и това също е наша цел. Надяваме се това някой ден да се случи и наистина искаме да докажем този казус чрез позитивните резултати на нашата работа, които си личат и които публикуваме, и които постоянно искаме да бъдат в полезрението и на публика, и на родители, и на учители, за да може това да стане реалност. Тук съм поканена най-вече заради участието ни в европейския проект Синет. Синет е наистина нещо уникално. Много се радваме, че има възможността да съществува. Това е най-големия европейски проект за кинообразование, като той включва в момента 13 държави. Като това, което Синет прави, да създава колекция от филми от всяка една държава, създава цяла педагогическа програма, методология около всеки филм, която е преведена на всички езици. Тоест ние в България може да работим с филми от Литва, от Румъния, от Гърция, от Хърватска, и те могат да работят с филми от нашата държава. Ние сме така... Се шегувахме на нашия кик-оф, който беше преди седмица. Се шегувахме, че сме един мини Европейски съюз. Само да отворя за тези от нас, които не знаят, това е жаргона на програмата. Кик-оф какво означава? Нали, това е срещата обикновено между партньорите в един проект, с която те поставят началото на своето пътешествие, така да се каже. Да, може да си представите, нали, няколко представители от всяка държава, нали, 13 държави, наистина се говори на много езици, решения се взимат трудно, но наистина един много удовлетворяващ процес накрая. Но така всичко трябва да бъде преведено на всички езици, филм, нали, с субтитри и така. Аз съм подготвила един трейлър на програмата, който, понеже тя е много всеобхватна, мисля, че добре ще покаже за какво става дума и след това ще поговоря малко повече в детайли за програмата в България. Докато колегите се справят с трейлера, аз ще отворя, нали, отново една скоба, така ще се включвам в днешните разговори като един досаден глас в дъното на стаята. Всъщност, интересното при програмата при Творческа Европа е, че има така нареченото и междусекторно направление, по което, между другото, така, забелязваме, че няма много голяма активност в България. Може би не е добре разбрано, може би не е добре прочетено, може би ние не сме толкова разбрали как се случва, защото всъщност то прави връзката между аудиовизуалния сектор, киното, видеоигрите. Мисля, че го имаме. Не е това. Не е ли това? Продължавам тогава. И културния сектор, традиционно, нали, всички ангажирани в изпълнителските и визуалните изкуства. Тоест някакси при нас може би не е толкова изградена взаимовръзката, докато съвсем нормално е и съвсем така необходимо в днешния съвременен свят, особено който нещата се случват много онлайн изцяло. Много е важно представянето на даден културен продукт, независимо дали това е книга, дали е спектакъл. Все пак, знаете, ангажирането на публики до голяма степен идва и от тези първи стъпки в нали, създаване на трейлери, на някакви промоционални материали и кампании. Та именно тази междусекторна програма позволява такава синергия между аудиовизията и културата. И сега тази година отново ще има дори много по-разширена рамка. Там има интересни конкурсни сесии за медийна грамотност, да кажем, за така наречената media literacy, за демократизация също така на медиите, т.е. независими медии, начини за информиране на обществото, борба с нали, фалшивите новини и така нататък. Съветвам ви да разгледате и тях, независимо, че те не са фокуса на днешната среща. И ето. Да, това не е трейлера, но може ли да върнете в... това е резултат от едно ателие с деца, което направихме. Рисуване на лента се казва. То е вдъхновено от експериментална програма, която е част от колекцията на Синет.
Това са специално подбрани експериментални филми, които гледаме с децата и ги окуражаваме наистина да си развиват въображението. Има ли история, когато са само форми и цветове, и заедно с Киноклуб Супер 8 направихме това ателие. Това е видеоканала в Vimeo на Арт Урбана колектив, където качваме всички резултати на децата. Прожекциите на филмите от колекцията се придружават от работилници и резултатите от работилниците ги качваме ето тук, като се създават късометражни филми, правим стоп-кадър анимация с децата, правим много фотографски ателиета и така. Може ли да отворим тогава сайта на Синет? Аз ще използвам случая да похваля всъщност тази страница. Наистина изключително добре документирана и представена, бих казала, защото също връщам се към досадната проектна реалност. Много голяма част от нашите проекти е разпространението и документацията на това, което се е случило. Това е. Може ли да отидем на колекция? В колекция тук може да видите горе Collection. Сайта го има и на български, може да го отворим и на български език. Там. Да, виждате, всичко е преведено на всички езици. В колекция са филмите, които в момента могат да се ползват. Те са... Нашата целева аудитория са най-вече учители, както и хора, които работят с млади хора, но тук се регистрират учители, те са одобрени от нас и могат да ползват цялата колекция на Синет. Това са... филмите са разпределени за различни възрастови групи. Започваме от 7 годишна възраст нагоре и ние всеки партньор също адаптира според контекста на държавата. Ние от Арт Урбана колектив виждаме, че за учителите е трудно просто да вземат филмите и веднага да започнат да работят с тях, тъй като тази практика за артистично образование не е разпространена. Затова правим обучения. Радваме се, че вече има инициатива и от самите училища. Те ни канят да направим обучение за техния учителски колектив. И също така правим специални допълнителни програми, които насочват учителите от кой филм да започнат, как да продължат, как да ползват филма, какви задачи да поставят на децата, какви упражнения могат да правят с децата. И ние като ментори, нашия екип има ментори, които отиват и на място правят също упражнения с децата, които са така по-технически. Как да работим с камера, нали, носим ние техника и това винаги е много вълнуващо за децата. Като ценното на методологията на Синет е наистина качественото кинообразование. Тоест, навлизаме в трудни теми, не гледаме филми, които са познати на децата, както споменах, имаме експериментална програма, имаме страхотна програма от литовски документални късометражни филми от 60-те. Те са страхотни, между другото. Прекрасни са. Това ми е, може би, една от любимата колекция, с която работя. Някои от филмите са много абстрактни, но те говорят на децата. Нали? Не се страхуваме да им покажем нещо, което може да бъде непознато, но именно по този начин се развива естетиката и по този начин децата започват да си задават въпроси, а не просто едно послание да им бъде смляно, да им бъде представено, както в много от филмите, които са насочени към тази възрастова група са. Това не са филми за деца, това са филми, които са подходящи за деца и са подбрани от кинообразователни експерти от цяла Европа. Именно този елемент на Творческа Европа е много важен. Нали? Такъв проект не би могъл да се случи по никакъв друг начин, освен чрез европейски проект. И за нас това е много ценен. Искаме да го продължим. Той вече... ние сме в проекта от 2015 година. Тепърва предстои кандидатстване за следващия кол. Пак ще кандидатстваме, ще го разширим. Но да, много се радваме, че сме част от него и че така всеки партньор допринася равно за неговото развитие. Тъй като каза от 2015, всъщност
може би едно от най-хубавите за мен неща, освен това, че програмата стимулира към намиране на семейство и партньори отвъд нашата национална реалност, е това, че тя всъщност е с многогодишна рамка, т.е. проектите могат да бъдат до 4 годишни и също така стимулира се и се подкрепя повторното участие, особено на тези проекти, които като в случая според мен е абсолютно очевидно имат така изключителна рефлексия върху общността и са много интересни, полезни и качествени, така че програмата подстрекава повторното кандидатстване, естествено с надграждане вече на проекта, може би с добавяне на нови партньори и така нататък. По-късно тук ще бъде Ива от Линди Хоп. Тя ще ни разкаже за тяхното пътешествие в това надграждане на проектите. Като говорим за надграждане, да, може да върнем снимката, която излезе преди малко. Нещо, което правим в момента синете във втория си етап, нали, за втори път е финансиран и в момента разработваме тази интерактивна карта, на която да си личат всички дейности, които всеки партньор прави. В момента я попълваме, така че не е готова. Това е скриншот на бек-офиса. Помолих нашия технически екип да ни изпрати и с пинчета ще може да се види какво се случва къде. Програмата не е само за партньорите, тя може да бъде ползвана и извън партньорската мрежа. В 45 държави е ползвана до сега. Може ли следващата снимка? Като идеята е също учители, които не знаят откъде да започнат, да могат да видят колега, който е наблизо, който е от същата държава, какво прави и да се вдъхнови, да направи нещо подобно, дори да се свържат помежду си. Това е от Пилзен, Чехия, обучение за учители. И понякога хубаво да видиш, че си част от нещо много по-голямо. Нали? Може да правим едно обучение в Ловеч за учители, правим същото нещо в Чехия, в Германия, в Франция. Нали, учители, създаваме мрежа от учители, която е много по-голяма, нали, от това, което те могат да си мислят. И също, нали, най-важното от дейности с ученици. Това е в друго малко граче в Чехия. Много работим с свързване на киното с други изкуства, с литература, с живопис, с музика. Това е упражнение музикално. Нали, децата си затварят очите и само слушат и после гледат отново сцената. Така че се много, много разнообразно, много интердисциплинарно това, което си говорихме по-рано и то е възможно най-ранна детска възраст. Наистина виждаме разликата, когато започваме да работим с ученици, когато са на 15 и когато са на 7 и са с нас в следващите няколко години. Да си кажа и статистиката, че не я помня, Изус. Но да, от 2015 сме в проекта, имаме близо 600 прожекции в над 30 населени места в България, над 10 000 млади зрители, 400 учители са минали през нашите обучения и в момента имаме около 600 български учители записани в платформата, регистрирани, които ползват филмите. Въпрос, но също така апелирам, ако ви искате да зададете въпрос, съвсем спокойно просто ми кажете, за да подам микрофона. Само да задам моя, защото ми стана много интересно. Аз също се сблъсквам вече няколко години. Сблъсквам се, защото буквално една стена в повечето случаи с нали, невъзможността за интеракция и случване на добри неща в образователната система, защото имам 2 деца. Дъщеря ми става другата седмица на 11, сина ми е на 7. Те учат в, мисли, доста да, едно от така добрите, бих казала, столични училища, държавно е. И най-честото извинение, естествено, е, че системата е много сложна, че няма начин, че децата не могат да бъдат изведени извън училище, че е много сложна процедурата, чисто административна. И това наистина е така. Но ето, виждам тук, нали, тази хитрост и всъщност тези нови начини за комуникация, нали, посредством екраните, посредством видеата, посредством така, бих казала, неинвазивна практика. Да. И всъщност ми е интересно защо кандидатстват учители, вие директно към учителите се насочвате, а не към директорите, защото нали, директора там, този всевишен, който разрешава или забранява нещата,
Ще ми кажеш ли? Ами учителите са тези, които вършат работата, нали, така да се каже. Обикновено учителят е мотивиран и той получава разрешението от директора. Поне за сега така сме работили. Има и директори, които се свързват с нас, но в крайна сметка учителят е този, който трябва да отдели време, за да могат да се случват тези неща. Така че за сега тази система работи и се фокусираме върху нея. Те са тези, които достигат до децата и слава Богу, все пак вече има в системата пространство. За това има клубове по интереси. Сега за културата и спорта една нова програма, която и забравих името, но по нея киноклубовете ни из цялата страна могат да се оборудват, което е чудесно. Могат вече и сами да заснемат неща и камери. Ние ги съветваме какво да си купят за киноклуба. Така че, слава Богу, наистина последните 2 години така доста се развиха нещата в училище и стига учителя да е мотивиран. Има начин. Наистина сме убедени в това. Имаше въпроси, желаящи за въпроси тук в публиката. Ако искате, може да се представите накратко. Няма да отнемам време. Казвам се Светлана Пройчева и съм заинтересована от тази програма заради много млади хора около мене, които търсят път и в общи линии нещата опират винаги до стена. Надявам се тук да получа информация, която да разбие стени, поне да отвори вратички. Първо ме интересува този голям проект. Вероятно е в BIG Users или Projects, или как ги наричате. Категорията не е малък и среден, категорично. Нали? Второ, влизайки в нашата среда тук, на вашите потребители, вие, анонсирайки се с листовки, през мрежата, как стигате убедително до тези, които вземат решението? Как един учител разбира за вас, ама не просто през деца, които са заинтересовани, а така, че да е убедително, защото като се каже Европейска комисия, европейски проект, това вече звучи убедително, но все пак, кой е основният канал, с който стигате до тези хора, които са ви таргет? Това не е единствената инициатива на Арт Урбана колектив. Ние организираме и филмов фестивал, срещи на младото европейско кино и имаме много активна промоционална кампания по много от проектите. И за вече 10 години имаме страшно голяма мрежа от учители и директори, които вече получават информация за нас. И честно казвам, най-добрият начин, по който повече хора научават е, понеже са чули от колега и така. И така ни се разширява все повече и повече мрежата и достигаме до много нови учители. Правихме обучение във Варна, в Ловеч, нали, сега сме в Бургас, е новото място, в което ще работим и постоянно така се свързват и с нас и ние намираме нови хора, дори на такива места, като тук, канят ни на конференции. Нали, то са много, много начините. Разбира се, кампаниите, които правим промоционални в социалните мрежи, изобщо покрай по-големите ни събития, ни кара да достигаме до повече хора, но не сме, как да кажа, не сме новите първа да звъним, нали, по телефоните, но в началото много трудно. Лично, да. Аз не съм била от самото, аз съм част от колектива последните 4 години, не съм била от самото начало, но знам много за началото колко е било трудно. И изобщо е било трудно да обясниш защо култура, защо точно кино, пък как, нали, какво е ценното в този подход. Но и сега, като имаме и толкова много материал, нали, само се влиза в Vimeo канала и се вижда какво влияние имат такива програми на децата, особено на деца, които са в малки населени места и няма нищо. Там няма достъп до култура и тези неща им отварят цял един нов свят. Особено когато ги включваме и в проекти, които включват пътуване. Много от тях пътуват в чужбина за първи път да представят филма си пред публика, застават отпред, нали, има Q&A сесия, те застават като автори и наистина променя живота. И като видиш няколко такива програми, нали, учителите, които са мотивирани и искат да развиват учениците си, сами се свързват с нас и искат да се случи това нещо в тяхната класна стая.
Благодаря за въпроса. Някой друг има ли желаещ? Само ще вметна тук, че освен всичко останало, което, нали, за което ние се трудим усърдно, както и нашите колеги, има немалко материали, достъпни на нашата интернет страница creativeeurope.bg, което е, нали, част от нашата естествено и задача да ви помагаме, да бъдем ваши да ви подкрепяме в процесите. Имаме доста материали относно точно комуникацията, начина на структуриране на комуникационната стратегия в нашите проекти. Имаме доста интересни такива и епизоди в нашия подкаст, който може също да намерите и в Spotify, в Apple Music, навсякъде, Creative Europe Podcast. Там аз и Стефан, както и други наши колеги през годините, така, в един по-шеговит формат бих казал, но все пак говорим за доста сериозни неща с много интересни наши сподвижници, като вас. Надявам се и с вас да имаме възможност да запишеме, защото ето и подкаста всъщност и тези материали, които ние създаваме, те са начин, нашата информация, нашето знание, нашата страст за това, което правиме, да достигне до максимално много хора, както и в момента всеки може да ни види. Сега, този трейлър мисля, че няма да го бъде, но така е още по-интересно. Създадохме съспенс. Нещо още искаме ли да си кажем? Стефане, бих дала на тебе също така възможност да зададеш въпрос. Много благодаря за което, защото още ми е грях на душата, че преди 2 години с Еви записвахме на живо едно онлайн интервю за целите на програма Европейско кино за учащи. То трябваше да се излъчи на живо. С 300 зора се оговорихме, проведохме разгорещен разговор, в който аз защитавах позиции, в които не вярвам. И така почти се скарахме. Беше много забавно и накрая се оказа, че нито сме го излъчили, нито сме го записали. Което аз разбрах 2 седмици по-късно. В този ред на мисли един въпрос за реванш. Безспорно е много важно някой да води младите и така да каже, да им подсказва инструментите, с които да разбират това, което виждат. Но един от големите приоритети на Творческа Европа, това е как всеки един проект по някакъв начин подкрепи културните индустрии като цяло. И в този смисъл, каква е връзката между децата, които гледат кино в училище и тези, които в последствие евентуално ходят в киносалони? Защото в изпълнителските изкуства имаме големият феномен на кукления театър за деца, трупи, които обикалят детски градини и училища, а децата после в театър не стъпват. Имате ли наблюдения и връзка, да кажем, с други образователни инициативи, като Европейско кино за учащи и други, като полета и като приоритети? Имаме. Наистина е трудно да развиваш публика, особено в такъв контекст. Нали, ние най-вече го виждаме при малките, които са обект наистина на много сериозна маркетинг атака от, нали, големи блокбъстър филми. Това, което искат да гледат в кино, е именно такова. Нали, киното да се разглежда по по-литературен начин, като нещо, което е така по-взискателно, което да те кара да търсиш себе си, да намираш себе си. Така не е популярно и ние се борим с това. Факт е, че тези, с които работим, когато организираме филмов фестивал, идват. Нали, виждаме тази връзка между работата ни през годината и след това посещението в кината. Или пък учители, които вече се интересуват какво дават в арт-кината в техния град. Проблемът е, че няма арт-кина в много от градовете, в които работим. Така че, когато почваме да развиваме публика, те няма къде да отидат на кино. Но има доста читалища в България. С кинопрограма. Не с кинопрограма, но те са на разположение. В смисъл, отварям пак някаква скоба, защото аз съм изключително така отворена да комуникирам своето очудване, че всъщност едни така съществуващи структури, и то бих казала на държавна издръжка в нашата страна. Това са, знаем всички, читалища, театри, немалко на брой, похождащите ги зали, репетиционни и така нататък, и общински такива. Само апелирам към всички вас, граждани, да се информирате, че всъщност те са на разположение за ваше ползване, като данъкоплатци, граждани и така участници. Тъй, че наистина няма арт-кина, но в крайна сметка правиме
каквото можем с това, с което разполагаме. Да, ние работим също с читалища. Там провеждаме много от прожекциите, където това е възможно. Въпросът е, нали, че правихме тази връзка, когато работните после къде отиват и стават ли публика. Стават, но естествено не всички, но със сигурност започват да гледат на дори нещата, които дават по телевизията по друг начин. Това на нас ни прави впечатление. Като почнем да работим с тях и те се казват, тя камерата така беше поставена, ама тази актьорска игра, нали, няма как. То почва да ти влияе на всичко, той вкуса. Естетиката се пренася и от киното, и в други неща. Ние правим и тази връзка. Сега сме разработили нови ресурси, връзка с архитектурата, с географията, пейзажа. Нали, как нещата, които гледаме и как тази култура, която развиваме, да я пренасяме не само в начина, по който гледаме нещата, но и как ги живеем. Нали? Тя естетиката е навсякъде около нас. Така че това ни е най-новия проект и е много, много интересно да ги караме да фотографират пътя към училище, да речем. И да го анализираме, все едно гледаме филм. И много повече неща виждат, които по принцип тотално са игнорирали преди, защото са част от ежедневието и няма нищо кинематографично в ежедневието, пък после се оказва, всъщност, като си отворим очите, виждаме много неща. Това е страхотно, че го казваш, защото е предпоставка за един невероятен финт. Когато си отваряме очите, виждаме много неща. Има един филм в моята зрителска биография, който ме накара да си отворя очите за ходенето на кино като културно удоволствие. Този филм се казваше "Когато порасна, ще стана кенгуру". И неговият режисьор преди година и половина екранизира една книга, която Борислава Борисова с издателство Таймлайн са издали, и тя в момента е в ръцете на Деси. Не, другата книжка е "Лятото, когато се научих да летя". Това е елегантният финт, с който преминаваме към още по-малките. Само да кажа, че нищо не е нагласено, всичко е фристайл, също и книгите, които взех. Да, преходът е плавен и елегантен, като самия господин Прохоров до мене. И много се радвам, че тук с нас е и Борислава, въпреки че тя също е един така ангажиран не само издател, но и родител. И благодаря за нейното време в този съботен ден. За мен е много важно да бъдеш тук, защото всъщност откакто аз се занимавам с Бюро Творческа Европа 2018 година и нали, като цяло програмата, ми направи впечатление, въпреки че България е в статистиките нали, на едно от първите места по успех с проекти на издателства, кои са те, можем да разкажем по-късно, но всъщност през годините това, което аз анализирах е, че има, мисля, че само един, освен вашия сега проект за детски книги, именно на издателство Точица, мисля, че. Не, Точица, не, ракета, не, все още не. Мисля, че в тази конфигурация ти си нали, следващия. Всъщност програмата има приоритет за превод на литература съвременна. Един от приоритетите е превод от по-малките, така наречени езици, част от които е българския, към по-разпространените, и следващия нали, е детска литература. И много е интересно да ни разкажеш за твоето пътешествие, защото аз мисля, че се срещнахме с тебе на... Къде беше? На един панаир на книгата? На книгата, да. На панаир на книгата точно в началото на създаването на издателството, тъй като 2018 година стартирахме по много естествен начин за мен, защото целият ми опит ме доведе до това да съм по-близко до децата, защото в търсенето ми през годините как да съм... То естествено не точно как да съм по-полезна, но опита ми и като педагог, и като майка ме наведе на това, че ще съм много по-полезна за тях, когато правя нещо за много повече деца, отколкото в конкретна група, в случая, когато имах опит с групи в детска градина, групи в училища. Оттам, тъй като 20 години преди това работих като графичен дизайнер, имах редица проекти за деца, които исках много да създам и да достигнат до по-широка публика. 2018 година излезе едно, пак така, програма, европейска програма. Там имах уникалния шанс да създадем една част от нещата и поне да поставим началото на създаване на едни образователни материали за деца в предучилищна възраст.
И тогава си казах, по-добре да изляза от сектора на образованието като участник, като учител, по-добре да си продължа с моята работа и много естествено бързо трябваше да създам издателството, за да мога да кандидатствам, защото това, което спомена и Деси, в всяко повикване по дадена програма, хората много се плашат от въпросните приоритети, от въпросните условия. Но ако се научат да четат непредубедено и някак, ако видят, поне при мен се получи много естествено, защото още с първия проект моите цели, моите виждания за нещата до такава степен съвпадаха с целите и вижданията по програмите, че аз си казах, няма начин да не напиша нещо и то в главата ми се формира и се сглоби моментално. Още при прочитането. Беше ми много трудно. Първите пъти, като прочетох начина, по който е структурирано изискването, може би съм го чела 4 пъти, за да вникна и въобще да разбера на какъв език се пише. Докато до ден днешен, нали, тези проектни изисквания вече са на език, който е достъпен за мен. И може би това е по-скоро плашещото за езика, на който е написано. И, така наречения брюкселски английски. И не само. То дори е преведено на български, защото първият проект, който изпълнявах, си беше на български. Но структурирането, когато го дадам на някой от семейството или на редакторката, и тя казва, аз нищо не разбирам сега, кажи ми какво се иска. Нали? А то всъщност е това, което ти търсиш. Въпросът е ти да го видиш по този начин. Та малко се отплеснах от цялата работа. Не, напротив, супер беше това, защото в годините аз също виждам едно приближаване на езика на институциите и програмите към нашия, бих казала, човешки език. И всъщност за това мисля, че имаме много важна роля и ние, защото както Жил каза в увода си, има винаги обратна връзка, т.е. така наречените стейкхолдери или бенефициенти, участници по програмите, както и участниците в проектите по програмите и така нататък. И ние от бюрата имаме какво да кажем. Винаги имаме право да се изкажем и бих казала, че в 90% от случаите, когато една така идея се прокрадва в повечето страни, защото все пак говорим за някакви общи проблематики, тя бива решена или поне с опит тя да се реши в следващата година. Тоест, вашата обратна връзка е много важна. Когато ние, примерно, изпратиме анкета, дали сте доволни, дали има нещо, което да се промени в проектите, вие знаете, ние сме винаги на разположение и сме постоянно като линейка, когато нещо се счупи в системата. Но наистина важно да се комуникира. Да. И сега ще ни разкажеш ли по-подробно? Аз много харесвам името на проекта, само пак да кажа, аз все пак ви уча и как да създавате тези проекти на хартия, така че те да отговарят и в живия живот. Но ето 5Fs, Freedom, Future, Friendship, Fears and Fantasy. Много ми харесва, защото много често всъщност тези имена, които ние виждаме в формулярите, ги пренебрегваме. Това не важи само за международните проекти и програми, важи и за национални и всякакви презентации, които правиме. А всъщност това е така наистина отключването, като тези ключове, които виждаме в формата на буквата Ф. А това е ключа към вниманието и към така по-специално отношение от страна на проверяващия или на този, който чете вашия проект. Защото представете си, има стотици, в някои програми дори хиляди кандидати за една и съща възможност. И тези хора, които четат от другата страна, все още, слава Богу, не се използва изкуствен интелект, истински интелект, как всъщност подкаста на Мариана, с който ще представим, как се казваше, естествен интелект. Но естественият интелект има нужда от естествени стимули, нещо, което да бъде интересно, което да го грабне. Същото е и с публиката след това, с която ние комуникираме. Тоест, тук са много важни приемите на, да кажем, рекламата, на брандинга, бих казала дори, защото наистина това име остава след това отпечатано на всички корици на вашите книги, на всички ваши рекламни материали, те ви задължават и по-добре то да значи нещо. И да значи нещо така симпатично, защото много проекти, много имена. Точно така. Аз дори мога да спомена, че имам и предишен опит, кандидатствах и предишен път по програмата, но тогава не обърнах внимание точно на името на проекта. И името на проекта беше толкова дълго и разпиляно и общо значещо, че всъщност
много хубава обратна връзка дойде след резултатите от отсяването, пресяването и одобрението на проектите. И това беше едно от нещата, които ме посъветва проверяващия или който връща обратната връзка, че това наистина има значение. Името на проекта има значение. Аз още в мига, в който прочетох тази обратна връзка, вече ми светна дори името и чаках следващия кол, за да мога да продължа това, което съм намислила. Разбира се, книгите, които бях заложила в първото предложение, аз ги осъществих част от тях. Не можах да изпълня 10, колкото исках. Осъществих 5. Но това, според мен, също означава нещо за комисията, която проследява историята на въпросните издателства или въпросните кандидати, независимо дали е от издателство или в друга индустрия. Защото, виждайки, че ти не ги правиш тези книги само защото са по проекта, ти вярваш по някакъв начин в тях, както и подбора на следващите по активния проект, който нямаме в момента. Там всяка от книгите кореспондира с някоя от тези 5F, с някоя от тези, а те пък кореспондират с нашите търсения. А нашите търсения кореспондират с търсенията на програмата, с заложените приоритети. И то просто всичко така се напасва, че човек го сглобява по един хубав начин и нещата се случват. Въпросът е да е ясно и човек наистина да има яснота какво прави, на къде отива, защо го прави, а не просто да изпълни, чакайте сега, тук има едни изисквания, аз сега ще се напасна по тях и ще се опитам нещо да направя. По-скоро водещото винаги е това, което институцията или пък кандидатстващия иска да направи и доколко това се връзва с целите на програмата. Със сигурност, сред целите на програмата са и крайния продукт да бъде добър посланик. И вашите книги, първо, че искам да ви поздравя за това, че имат страхотен дизайн. Аз като израснал с руски детски илюстрации, много се радвам на това. И веднага отиваме към въпроса как работите всъщност с останалата част от екипа, който по някакъв начин претворява вашия проект веднъж визуално и второ с преводачите, тъй като книгите, които превеждате, не са от очевидните, не са хрониките на Spiderwick. Да. Така че дали може да ни разкажете и за този процес? Да, този процес също е много интересна част и много, много хубаво случваща се част. Макар че добрите преводачи, които са се ангажирали към този проект, понякога се налага да чакаме с една година отсрочка в изпълнението, нали, на поетия ангажимент. Понякога нещата пък по здравословни причини някой отсъства няколко месеца и не може да се случи, тъй като има много стриктен график, в който ние сме си разпределили план, работен план, в който сме си разпределили коя книга, кога, по какъв начин, с какво е свързана, как да излезе. Този план естествено трябва да се координира с всички участници. Преводачи, редактори, коректори, дизайнери, печатари. Много са хората по пътя на издаване на книгата. Преводачите, истинска радост е да се работи с опитен преводач и с преводач, който наистина харесва това, което прави. Мога да кажа с чисто сърце, че всъщност най-хубавата част по този проект е, че това, че могат да получат някакво възнаграждение, което отговаря на усилията им. Защото в България всички се борим с това, във всички културни сектори възнаграждението на дейците няма какво да се коментира, нали? Няма да губим време за това. След като мине частта с преводача е много интересна, после самата интеракция с редактора, защото текстът се прехвърля през цялото време, аз следя и единия и другия, докато стигне до дизайнера. В този смисъл, за мен процесът е много приятен. Въпросът е, че не винаги може да разчиташ на това, което е заложено по план. Точно защото повечето преводачи, освен преводаческата дейност, се занимават и ходят на работа на съвсем друго място. И понякога, взимайки определени проекти по други проекти, към други издатели, нали, с ангажименти към различни издатели, не можеш да се доредиш, не можеш да изпълниш заложеното в твоя план. Което пък от своя страна трябва да бъде оправдано и да дадеш обяснение на комисията защо точно това не може да се случи точно този месец. Като винаги те са много нормални, както Деси каза в началото, комуникацията е много лека, много приятна, всички са много отворени и много разбрани към това, което се случва.
Но мога да кажа, че за тази година точно на време сме си направили 6 книги, които сме заложили по проекта, като за следващата година разместихме една от книгите, се премести в следващата година, пък друга от 24-та дойде насам. Ето и друг момент с изпълнението на проекта. Това разместване в плана с преводачите и с всички хора, които участват по проекта, понякога кара, ето сега, каквото сме заложили да бъде преведено до края на 24-та, всъщност ние вече сме готови с всички преводи, с изключение на 2. Което пък иска от своя страна, нали, своевременно разплащане към съответните преводачи. Не можеш да им кажеш, добре, това е за 24-та година, ти го преведе днес, но ще ти юли месец 24-та година. Нали, не е честно по този начин да се работи. В този смисъл пък някои премиери на книги трябва да се отложат, пък да се разместят. И човек трябва да е гъвкав, но човек трябва да е гъвкав и в живота непрестанно. И е страхотно, когато институциите от отсрещната страна разбират това нещо и напротив, те предполагат, че то ще се случи. В крайна сметка културата е нещо живо и динамично. Това може би е един добър урок и за нашите културни институции, които често по-скоро следват един различен модел на корекция и санкция спрямо нашите ясновидски способности. Точно така. Как подбирате всъщност книгите? Понеже все пак става дума за детска литература, такава се пише не малко по света, но сравнително малко съвременна детска литература добива голяма популярност в България. Как работите в тази посока? Тя е много деликатна. Ако трябва да съм честна, на първо ниво предимно интуитивно и на база някак житейски опит, натрупване, опит с децата, търсене за собствените ми деца. Друг помощен, друга опора е това, че имам този визуален бекграунд като графичен дизайнер и за мен книгата трябва да е балансирана и от към текст, и от към илюстрация. Не може да е просто само съдържание, не може да е просто само една красива илюстрация с безумен текст. Ето сега имаме една от книгите за следващата година, която е на прилично специфична тема. Точно темата, която ме привлече към днешното събитие, това е въпросния mental health, който споменахте, нали, като приоритет за следващата година, който ние така или иначе засягаме във всички наши търсения. Аз чета изключително много, даже бих казала, че вече се изолирах от литературата за възрастни и чета предимно детска литература. Но я чета с много всестранен поглед. Не я чета просто за удоволствие, не я чета просто само за моите деца, не я чета просто само за избор за издателството. Аз чета и я гледам от всякъде. И предимно до този момент не се бъркам много в заглавията, които избирам и които, разбира се, има между тях заглавия, които достигат много по-бързо до сърцето на публиката и които се разпространяват много по-бързо от уста на уста, както каза и по този начин, защото не може дателя да има много голям бюджет за реклама и разпространение. Просто то не се връзва. И програми като Творческа Европа са едно чудесно решение, за поне временно решение, в което човек може да достигне до повече публики. Избора на заглавия, така или иначе, има много посоки, по които искам да вървя и теми, които искам да представя на децата и на родителите, и на учителите. Защото при нас също връзката с учителя, връзката с този, който работи пряко с по-големи групи деца, е много важна, защото може да се въздейства на децата и могат да научат много повече неща, защото отговорните родители следят пазара на книги, избират съответно, за да, както вие ме попитахте, публиката, както и при вас, се гради с години. В началото е много трудно просто да достигнеш до тях. За щастие имахме една поредица още от първите книги, които издадохме, която действително достигна хората и публиката, и благодарение на която се затвърждава доверието в това, което правим. Всяка следваща книга, хората вече имат едно очакване от нас. Те търсят едно качество от нас, което пък от своя страна, нали, вдига техните очаквания. Нали. Ние не можем просто да им поднесем всяка книга. И затова
книги като тези, по-специфични книги, като книгите издавани по проект, могат да бъдат възможни след като човек има една история, едно изградено доверие от публиката. А това изградено доверие от публиката се случва следствие на много преки срещи, на много контакти, нали, точно с училища. С преките срещи могат да стават на панаири на книгите, на всякакви книжни събития. Ние също търсим един такъв интердисциплинарен контакт и във всяко едно събитие представяне на книга се стараем да въвличаме още някой от артистичния сектор, от културния сектор. Било то артисти, било то нали, визуални артисти, артисти, които работят с картон, с хартия, художници, творци, театрални творци. Защото представянето на една книга за възрастни иска много по-малко ресурс, защото не е нужен много практически модел, както вие работите и виждате. Работата с деца е свързана с практика. Там нямате просто, чакайте да ви прочета тая книга, децата започват да се повъртат на третата минута, ако не грабнеш вниманието и ако не им го представиш по начин, по който да е атрактивен за тях. За да достигнеш до тях, трябва да намериш верния тон и до такава степен да си организираш събитието и представянето, така че да е ангажиран всеки един участник през цялото време и то да е ангажиран ненатрапчиво. Много често правиме четене и работилница, като много често театрално четене от актьор, който трябва да направи съответните репетиции, да подбере съответните текстове. Много често работилниците са свързани с текста в книгата, за да може да се поработи качествено след това. Когато пък достигаме до учителя, ето това пък е една чудесна възможност срещата ни днес да направим нещо общо, да съчетаем някои от нашите заглавия с дейността на този проект, който продължава. Така че ще се радвам на сътрудничество. Въпросът за разпространението обаче почти го заобиколихме. Да. Ами се ще... Сигурен съм, че е нарочно, но аз не мога да допусна това. Не. Да, просто се отплесвам. Не, защото е много важно. Защото... Да. Не, ние просто... Да. Аз съм в тъмно облечен днес. Да. Ти си по-шарена. Да. Ами, защото все пак, вие казахте, когато говорим за книги за възрастни, горе-долу е ясно. В смисъл, особено в съвременна литература, най-много книги се продават на премиерата. Примерно тя е в бар петък в понеделник, нали, идва, чете човека, свири на китара, продава си книгите и след това евентуално второ издание за някое събитие. Но с детската литература, особено достъпа до книжарници и така нататък, е доста сложен. Как го преодолявате? С търпение и с каквото можем. Просто чакаме. Защото знаете ли в колко книжарници нямаме достъп? Има много книжарници, които са на конкретни издателства и това е чудесно. Те изграждат вериги. Но там те избират кой да допуснат, кой да промотират, кой да... Тук ние нямаме какво да направим. Можем само да им предлагаме и да им предлагаме и да им предлагаме и с годините на слагване идва и едно търсене от публиката. Идва и едно търсене от самите книжари, които казват дайте да продаваме това заглавие. Това заглавие много ме питат за него или се търси. И съответно те се свързват с нас и казват дайте да продаваме това заглавие. Но това пак се гради на база личен контакт от първата година, просто прозвъняване на абсолютно всеки разпространител, срещи, даже първите 2 или 3 години мога да кажа, че 2 пъти в месеца сме тичали на ръка, сме носили на всеки на място, за да просто да не им създаваме затруднения, да могат максимално да имат улеснения с нашите книги. Ние ги предоставяме на място, прекрасни проценти. Значи, разпространителите трябва да получат своя процент от коричната цена на книгата. Много често, когато си младо издателство, просто ти извиват ръцете, за да можеш да присъстваш тук или там в някоя книжарница. Това важи за всички видове изкуство и артисти, мисля, че. И тая жертва всеки я прави, то е неизбежно. Няма как по друг начин. И действително с упорство. И просто не се отказваш. И все повече и повече хора научават за теб. Много малки местенца в различни кътчета от страната научават за нашите книги. Точно това, за което казахте, визуалното, те са привлекателни, те са ценни, нали, не само заради самото съдържание. Хората просто изпитват любопитство да видят какво е, как е. Дори някои магазини искат само да се декорират с някои наши книги, да присъстват така, като може да не са. Аз имам много лош опит с една поредица
то по-скоро не бих го нарекла лош опит, но една от базовите поредици, която исках да представя на нашия пазар, е свързана с велики личности. Исках постоянно да представям на децата личности от историята в различни сфери, независимо дали това е наука, култура, изкуство, приключенци, изследователи, за да могат... Коко Шанел също така. Да, има, даже и в момента има Чарлз Дарвин, Амелия Ерхарт, Фрида Као, Леонардо да Винчи. Но имаше една серия, която е предназначена за по-малки читатели. И то много добре приета и популярна серия в Европа и навсякъде по света. Мога да ви кажа, че тук хората гледаха с отвращение на нея. Отваряха книгата и казваха, ма тук няма текст, какво искате да ни кажете с тази книга? Всяка книга беше илюстрирана от различен илюстратор. Изключително ценни, прекрасни издания. Шепата хора, които им се насладихме, до ден днешен продължават да ме питат, нали, какво ще правим, как ще стане. Но ето го предизвикателството на пазара и на разпространението. И нямаш как да предвидиш какво ще се случи. Понякога публиката ни не е озряла достатъчно за някои издания. Аз искам да попитам, интересно ми е, нали, от гледна точка на така пазарната икономика. Да. Всъщност вие имате сайт, който е много приятен. Да. Съветвам всички да разгледат и оттам също могат да се закупуват издания, което, нали, все по-често срещана практика при издателствата, които естествено имат и така една визуална линия на присъствие и онлайн. Да. Всъщност, къде продавате повече? Имате вероятно статистика. Къде е най-успешната реализация на книгите? На живи събития с присъствие на автори? Да, действително на живи събития, но по-скоро не такъв тип събития, които са представяния на книги с присъствие на автори, а по-скоро типа събития, които са панаир на книгата, алея на книгата и всякакви събития из страната, когато имаме пряка жива среща с публиката, защото от година на година има хора, които изобщо не знаят за нашето съществуване. Виждат ни и казват, а вече за толкова години, нали, представяме доста автори и много интересни поредици, които смея да твърдя са прилично популярни и добре ползвани и от родители, и от училища, и от библиотеки и библиотекари. Но това са ни най-добрите срещите на живо с хора. Дори на случайните минувачи, които тепърва, защото имаме една постоянна публика, която расте пред очите ни. На всяко събитие ние виждаме майките пристигат, родителите, бащите пристигат с децата си. И ние от година на година ги виждаме как се променят, как се развиват. Те вече някак ни чувстват като приятели. Ние прекарваме толкова време в разговори понякога, когато има възможност. Но тъй като публиката нараства, вече няма възможност за разговори на тези срещи. Още един въпрос, нали, от така по-прагматично досадните. Тъй като говориме, знаеш всъщност тези от вас, които не знаят, но програмата за преводи, както и всички останали програми на Творческа Европа, така се опитват да въведат тази култура и разбиране на културата и изкуството като едни индустрии. Когато говорим за индустрия, може би, нали, киноиндустрията и книгоиздаването са така най-добре репрезентираните в България и бих казала с устойчива история като такива. Вие работите не от вчера с бизнес модели, с партньорства извън страната. Но тук интересно е за мен, примерно, как вие виждате вашата позиция като едни потенциално представители и разпространители на български автори, българска така детска литература и как поемате и тази стъпка, защото тук говорим за преводната литература, за това, което идва отвън навътре. За мен е много интересно обратния процес. Къде намирате всъщност, защото както издателство Timelines може да избере автори и издания на други издателства европейски и да се свържи с тях и да ги включи в проекта си, така функционира и от другата страна. И съответно в другите страни на пазара се появяват нали, книги от български автори, които за нас е много важно. Къде ги представяте? Как се позиционирате там? Аз започнах отзад напред. Идеята първо да развием материалите и книгите, които ние сме предвидили, се измести от точно това, с което започнах да изградим. Първо доверие в нас, за да могат хората да знаят какво очакват и да има съответното търсене.
Защото има следния риск. Представяш, когато си съвсем малък, представяш едно заглавие или една идея от поредица, но тя се оказва доста симпатична, приятна. По-големите издателства веднага могат да разработят подобни неща, подобни продукти, да го кажем, които да разпространят с много по-голяма скорост. И затова решихме да действаме по обратния начин. Първо, малко да насложим очаквания от нас и да знаят, че качеството от нас идва на определено ниво. В момента започваме да разработваме въпросните серии и поредици, за които ви споменах, за да могат те вече да се наместят, нали, на нашия пазар. Признавам, получавам немалко ръкописи от автори, но до този момент нищо не е откликнало по отношение. Те са били много добри, много симпатични. Някои от тях като текст чудесни, като илюстрация обаче ми се поставят условия и се казва: това го искам с ето тази илюстрация, което пък изобщо, нали, не кореспондира с моето виждане за нещата и няма как да откликна на подобно нещо. Но не съм срещнала до момента нещо, което до такава степен да съвпада с пътя и визията ни, и при положение, че имаме чакащи проекти, които в момента, нали, си се редят на опашка, няма как аз да избера, ако не е нещо истински стойност. Има и друг момент. Когато работиш и тепърва правиш продукти, трябва да заложиш много по-сериозни бюджети, отколкото да закупиш авторските права от някой, да заплатиш, нали, някаква сума за файловете, за да можеш да издадеш съответната книга. Разработката на авторски продукт изисква повече време и повече средства. И това беше и причината, нали, да се започне от другата страна. Но това така или иначе предстои. Тук отново отваряме една скоба, тъй като ние ще бъдем полезни не само за Творческа Европа, но можем да ви информираме и за други възможности за финансиране. Трябва да знаете, че Министерство на културата и не само всички общински програми за култура и други национални фондове така имат възможности и програми за стимул на точно създаването на тези литературни произведения, защото в крайна сметка ние в повечето случаи говорим за една така паневропейска мрежа от споделени продукти, културни опити и така нататък, но отношението и отговорността за експорта, за това, което ние изнасяме и което ние представяме навън, е изключително и само ангажимент на нашите национални институции и въпрос на национална политика. Отново апелирам утре да гласуваме. Нали, изборите може би са само за така бих казала не толкова глобална промяна, но всъщност точно оттам започва, защото и на града, в който живееме, общността, която създаваме, се движи от тези личности, от тези представители и мисля, че има много какво се желае в тази посока. Надявам се да има повече отвореност към знанието и опита, който реално експерти на терен, не създадени виртуално административно експерти, могат да дадат на нашите власти имащи. И ето това е интересно, като дефицит го представям аз, че всъщност няма ангажимент, може би и за развитие на добри качествени проекти в сферата на детската книга. Защото аз също идвам от такъв бекграунд, знаеш, с визуална култура, колекционер съм на издания, на сами издати, на независими печатни издания от цял свят, на графични новели. Има цели жанрове, които не присъстват, да кажем, книга без текст. Нали, какво е това? Това е книга с картинки. Напротив, текста на визуалната щриха е универсален. Той е като sign language, нали, за комуникация с глухонемите, той е като жестомимикрия, той е нещо универсално и то трябва да се възпитава в много ранна детска възраст, защото рефлектира и върху това, което виждаме около нас, как изглеждат градовете, как изглеждат хората, какво се промотира на екраните на нашите телевизори и така нататък. Тъй, че в тази посока... Но тук има някои примери. Даже и ние имаме избрани заглавия. Но тук идва момента с обучение, как се ползват тези книги, което е много интересно, защото дори за бебета и за най-малка възрастова група има такъв тип книги, които рядко присъстват на нашия пазар. Точно защото всеки казва, добре
това сега как, нали, на някой им е пределно ясно, интуитивно веднага, но много голяма част от хората идват, поглеждат и казват, няма текст. И подминават. Нали, имаме такъв пример. На едни от колегите, с които работя, те издадоха една такава книга, тиха книга се нарича без текст. И мога да кажа, че разбирането все още е далеч от масовото. И пак казвам, това рефлектира и в това, което се предлага и се промотира като политика и като възможности за финансиране. Защото финансовите инструменти и финансовите рамки, които дават публичните програми, т.е. боравим с публични средства, това са пари на данъкоплатците, било то европейски, било то български, няма значение, те са изключително отговорен двигател за създаването и за посоката на това какво се твори, какво се произвежда. Отдавна е минало според мен времето, в което говорим за една така красива, естетически просто издържана култура и изкуство, което просто съществува персе, нали, за да възхвалиме човешкия дух. Така че, в крайна сметка, полезността е много важна и обществото със сигурност има проблеми големи и то виждате какво се случва по света. Няма да дискутираме, то просто е без думи съм аз, но очевидно има в каква посока да работиме. Точно така. Многообразието на този свят да бъде представено от най-ранна възраст. Както казахте, това е една от най-отговорните задачи. И по какъв начин ще им се поднесе? Това е въпрос, на който всеки би могъл да се включи, включително тук присъстващите сред нас. Разговорът е отворен. Вече навлязохме в най-дълбоките теми. Онлайн също, разбира се, под формата на коментар. Но да започнем с тук залата. Да. Вие ще бъдете първа, а вие втора, госпожо. Здравейте, аз имам чисто технически въпрос. Споменахте, бяхме заложили 10 книги, направихме 5. Споменахте проблеми с сроковете. Доколко е възможна промяна в предварително заложени параметри, когато сте кандидатствали и сте получили проект няма значение по коя от творческа Европа. Въобще какъв е варианта за гъвкавост? Нали, защото ние си го говорим така, но конкретно, поне в нашите институции, това е абсурдно. Така че да. Но само да спомена, че тези 5 книги са от неодобрен проект. Това е първоначалният ми опит с програмата. Аз бях заложила в него 10 книги. Това е проектът, от който ми дойде обратна връзка, че не е одобрен. И в този смисъл аз успях, нали, на собствени мускули да издам 5 от заложените книжки, а не 10. Но това няма ангажимент и подписан договор с програмата. В този смисъл няма кой знае каква гъвкавост. Нали? Това е, за мен е нереално да се случи. Залагаш 5, получаваш средства залагаш 10, получаваш средства с 10, ама им казваш, аз тук само 5 направих. Няма такъв случай. По-скоро гъвкавостта е от гледна точка на това. Местиш нещо малко в месеците или просто леко разместване в програмата, но добре, да. И с смисъл и казваш защо го местиш. Трябва да обосновеш това разместване, нали? Да не е просто така, защото ми е по-удобно да се случи сега или после. Но тъй като има прекалено много участници в един проект, повечето са на свободна практика. Ти не можеш да Даже имахме случай, в който дадено отговорно в дадена дейност лице е подписало договор и е започнало работа в фирма, която всъщност има конфликт с изпълнение на други такива извън този договор, извън трудовия договор, не позволява да се споделя този опит и да се работи по проекти. И в този смисъл тогава беше много голямо предизвикателство. Аз какво да направя? Как да го заместя този опитен човек, нали, който е в много специфична. И трябваше да говоря с самият директор на фирмата, или както се казва там, менеджер, който да даде разрешение, въпросното лице да вземе участие по този проект, че по никакъв начин ние не застрашаваме и не взимаме от политиките на фирмата или там някакви вътрешен опит, който тя ще сподели, нали, с... В този смисъл гъвкавостта е умерена. Да. Знам, че има още един въпрос, но ще отворя една пък друга скоба, тъй като ние сме
така, в тази позиция да хвалиме и да ви стимулираме да кандидатствате. Понякога умерено го правиме. Аз съм и много критична, но всъщност това, което може би е препратка към въпроса, е, че всъщност във вътрешността на структуриране на вашия проект, програмата отскоро, мисля, че от 1 или 2 години вече, така въведе едни, бяха много страшни тогава, когато се появиха work packages, работните пакети, така наречени, които не са някаква измислица или такава прищявка на някоя. Всъщност е точно начин, по който се структурира един бизнес план, една идея за развитие на проект, в който включва повече от един изпълнител. И в тези работни пакети, които могат да бъдат различни спрямо спецификата на вашия проект. Най-често има пакет за управление на проекта или менеджмент, има пакет за комуникация, да кажем, и разпространение. Нали, има пакет, да кажем, който е свързан с артистични дейности, активации и така нататък. Зависи какво правите. Тези пакети са, представете си, едни големи така пера от вашия бюджет. Всъщност, каквото и да си говориме, проектът започва от бюджета. И то не, нали, това няма нищо лошо и нищо страшно, не е някаква чудовищна капиталистическа така измислица. Всъщност да, защото вие кандидатствате реално и правите нещо, за което ще ви бъдат дадени средства, ще ви бъде даден този грант, безвъзмездна помощ. Това, което естествено се интересува всеки един донор, пак много грозна дума, но независимо дали е банка, дали е институция, дали е фонд или човек, е всъщност за тези дадени средства вие какво ще произведете, какво ще дадете обратно. В този ред на мисли много внимателно структурирайте винаги вашите проекти. Не разказвайте неща, които никому не са нужни, т.е. естествено нужни, но не си вкарвайте автогол, както обичам да казвам, като залагате изключително сложни, заплетени, дори неясни за вас така дейности, които после ще трябва да реализирате и ще се търси от вас така отговорност. Но друго нещо добро за програмата, тя въведе така наречения модел на lump sums. Това е един много така добър начин да се работи с нашите проекти. Това означава, че първо в вътрешността на вашия проект има тези работни пакети. Те са отразени в системата, онлайн платформата на Творческа Европа. Всичко се случва там. Представете си, че имате една програма, един софтуер, в който вие местите една кутийка, от другата страна вашия проектен офицера на проекта ви вижда какво сте преместили и ви казва позволявам. Във вътрешността на тези работни пакети вие може да размествате почти всичко. Т.е. ако нещо не се реализира и видите на време, че искате да замените тази сума да отиде от, примерно, не мога да платя на този илюстратор, защото той се разболя. Обяснение съответно. Бих искал да използвам парите, за да направя още 20 картички промоционални. Пример. Това нещо се пише в една така форма, одобрява се от другата страна и вече ето вашите пари е позволено и зачетено те да бъдат изхарчени по друг начин. Освен всичко друго, много прекрасното нещо, за което аз и мечтая утопия, отчетите са оперативни. В тази система, когато светне зелено навсякъде, че вие сте изпълнили не финансовия си ангажимент, не да качите фактура или да качите сметка или някакво копие от бордна карта, а да докажете, че сте извършили тази дейност, това действие. Примерно, аз организирам днешното събитие с вас. Какво е доказателството за това? Не са някакви фактури или сметки за води и така нататък. Ами това видео, тези снимки, текста, който след това ще публикуваме, това е практическата доказателство за свършена работа. Когато тези неща светнат зелено, на вас ви се изплаща останалата сума от финансирането. Финансов отчет не се изисква, освен в някакви случаи. Естествено, вие сте длъжни да пазите тези документи за ваше вътрешно счетоводство, но освен в специални случаи, като да кажем авторските права при превода, задължително трябва да се докаже и да се качи копия от платежното, за да има доказателство, че този човек е получил тези пари. Те са много важна част от проект. Но с всичко останало няма такова изискване, което означава, че най-накрая вие може да се фокусирате върху практическото реализиране на проекта си, а не върху събирането на тези
бележки, фактурки, доколко верни, истински и доколко не. Нали, това е. Административната тежест на това нещо, защото аз изпълнявах проект, който беше толкова тежък административно, че всяка стотинка беше от значение. Връщали са ме за 0,2 стотинки, съм се обяснявала за стотинки, разбирате ли? И до ден днешен пазя няколко кашона. Докато всички празнуват, на мен ми е време за отчет и аз съм си до принтера и въпреки, че се хвалим, че запазваме горите и не принтираме, ти всичко трябва да изпринтиш, да го сканираш и да го изпратиш. 2 до 3 пакетчета хартия, нали, си отиват, така само си сканираш, печаташ си вярно с оригинала, подписваш си, сканираш си. И това да, не е точно така. В този смисъл, ето това облегчение, за което говори Деси, който не го е минал. Аз в момента също още не мога да повярвам, още не мога да свикна, аз още си събирам всяко перце, всяко разходче и постоянно си следя в едни таблици, кое на къде е отишло, защо, как, нали, за всеки случай, защото в моите... аз още съм в онзи стрес, в който 2 стотинки, ако ги няма, не знам какво да направя. Две неща да добавя. Пак така свързани с добри практики, които ще бъде хубаво да видим и в национални програми. Едно от нещата е, че наистина ние по няколко проекта сме одобрявани, не само по Синет, и виждаме, че наистина художественият елемент е важният елемент, водещия елемент. Дори да има някакъв проблем в бюджета, дори да преценят, че в едно перо сме заложили повече, отколкото трябва, това или сме объркали някакъв процент, това няма да бъде причина проекта да не бъде разгледан. Ако той е качествен, ако има стойности, нали, свързан с приоритети, така, той ще бъде върнат, ще бъдат дадени препоръки как да бъде преработен, но ще бъде одобрен. Нали, да речем тази практика у нас при някои фондове с първо техническо, пък след това 100 страници художествена експликация не е разгледана, е пагубен за културния сектор. Друго нещо при отчета също важно. Случи ни се на нас, имахме един от партньорите ни имаше проблем с лого. Европейската комисия помоли да бъдат сменени, бяха сменени и се приключи с, нали, цялата история. Нали, но дори да има някакъв проблем, нали, Европейската комисия пак изпраща препоръка какво да бъде сменено, какво да бъде така, нали, няма да има последствия за всичките. Нали, сега предполагам, че, нали, има други неща, но въпросът е тази обратна връзка за нещата, нали, да не се страхуваме от отчета към Европейската комисия, дори да има нещо, което не сме направили както трябва и може да бъде поправено. Нали, то е поправено и така много те кара да имаш доверие и да не се притесняваш, защото все пак става също въпрос за много големи суми. И ние пак, нали, по този начин, нали, се притесняваме, като знаеш, че някак си са на твоя страна и е важно ти да си свършиш добре работата и да си, защото това са пари на данъкоплатците и е важно те да отидат по предназначение и ти наистина се стараеш, особено нашия сектор, нали, така по-независимо, наистина, нали, 150-200% от себе си да дадеш, но проектът да има резултати и това си личи на комуникацията с Европейската комисия и така сме много, нали, радваме се, че имаме такъв партньор. Има още един въпрос. Здравейте. Моя въпрос беше свързан повече с книгоиздаването. По-специално как оговаряте авторските права, защото на книгите, които издавате, защото от една страна книгите се издават по проект, а от друга страна те са комерциален продукт. И след това вие ги продавате като комерциален продукт. Това ми беше интересно. Мерси. Авторските права на книгите, одобрени по проект, обикновено не са най-комерциалните заглавия, които са толкова търсени, защото в крайна сметка те не одобряват, този тип програми не одобряват тип комерциални заглавия. Още повече, когато имате програма отворена към малки езици. Много рядко е много търсено точно ето това заглавие, да не кажа, че то е изцяло непознато за по-голямата част, да не кажа, че за почти всички.
В този смисъл, когато си харесал въпросната книга, свързваш се с притежателите на авторските права, казваш им, че това заглавие е избрано и ще кандидатстваш с него по проект, по възможност да не го заплащаш преди проекта, защото после няма да ти бъде зачетено като разход. Но когато ти си ги предупредил, когато сте имали една предварителна уговорка, ето срещаме се постоянно на панаири на книгите в Европа с въпросните притежатели на авторски права, с годините вече имаме някакво доверие, нали, с някои се познаваме, с някои първа се запознаваме, но нямат против да ти запазят правото ти да си заплатиш, нали, да си договориш нещата, даже понякога правиш договор или предварителен договор с уговорката, че ако проекта не бъде одобрен, нали, ти се освобождаваш от тези ангажименти, ако нямаш възможност да изпълниш и да издадеш въпросната книга. Но в повечето случаи не сме имали никакви проблеми с избраните заглавия. Ето дали можеш да подеш на тази дама с шал. Да, благодаря. Ще върна няколко крачки назад, моля. Предвид историята, която разказахте за себе си и това, че е имало един много прекрасен синхрон между вашите лични търсения и приоритетите на програмата, как изготвихте вие своята кандидатура? Имаше ли експерти, които ви помогнаха? Сама ли го изпълнихте това нещо? Колко време ви отне? Съвсем практично ми е интересно. Ето, извинявайте, прави. Наистина прибегнах до помощта на експерти, защото опита ми с първия проект, който писахме, отново беше с помощта на експерти. Аз си дадох много ясна сметка, изчитайки, и аз следя различни програми. Аз оформям всичко минава през мен, аз го продавам като чернова. Това са хора, които вече оформят нещата спрямо изискванията на програмата, защото е изключително важно да познаваш изискванията на програмата и начина, по който се подават нещата. Аз си дадох сметка, че лично за себе си обема е непосилен. За всичко, което аз правя и с което трябва да се справям, невъзможно ми е да обхвана просто такова нещо. И това са месеци наред работа. Мога да кажа месеци наред работа с екип. Не е самостоятелно. А да не говорим преди да се стигне до работата с екип, на лично ниво тази подготовка, която аз им подавам Смиляна, и когато видя, нали, доколко как отговарям на всички критерии, тогава вече прибягвам, защото все пак не може човек да ангажира и чуждото време, така и тепърва да започваш да бистриш една идея, тук чакай да видя как да стане. Аз отивам почти готова. И оттам не започва една допълнителна работа, която наистина е месеци наред. Понякога може и половин година да пишеш един проект, понякога зависи. Но ако човек си мисли, че е така днес сяда и утре е готов, не смятам, че това може да се случи така сериозно. Поне аз мисля, че това не може да се случи. Още един въпрос имаме. Той е свързан всъщност директно с този въпрос. Идва сега момента къде въобще се намират тези експерти, защото при положение, че говорим за много различни културни дейности, аз, например, като се занимавам с кино и телевизия основно, трябва ли да се търсят конкретно експерти, които са занимавали с такива проекти, къде въобще се намират Творческа Европа, например, има ли контакти, към които може да се обърнем? Да. Аз бих отговорила, може после ти да добавиш, и всеки, който има опит. Уви, експерти почти не се намират, в смисъл, особено за нашия сектор не са толкова. Да кажем, че има много консултантски агенции, компании, които специализират в така наречените европейски проекти, но познанието на нашата материя е изключително важен елемент за разписване и за управление на подобен проект. Освен това, естествено, ние от бюрото или нашите последователи, които ще дойдат след нас, защото никой не е вечен, не е на едно място постоянно, ние сме в движение и се развиваме, но тези хора също така, ние сме заплатени от програмата и от комисията отчасти и с национално финансиране работиме, за да бъдем безплатни консултанти, да организираме тези събития, да правим връзката между вас и вече успешните проекти, да даваме обратната връзка към нашите институции, независимо те искат ли да я чуят или не, ние си чукаме на вратата и
казваме, говорим, караме се понякога и да бъдем един мост. Но този мост може да се разтегли само до толкова, нали, колкото е нали, способността на едно човешко тяло, един човешки ум, независимо всички инструменти дигитални за стримване, за запис, за мултиплициране, за изкуствен интелект. В крайна сметка човека е важен, което всъщност отваря една интересна тема и скоба за размисъл за проекти в тази насоченост, защото ето това е един дефицит, това е един проблем, който може да се идентифицира не само тук на наш терен, ами и в другите страни, особено от Източна Европа, бих казала, и Балканите най-вече. Така че има инструменти, с които могат да бъдат решени проблемите, но те не идват отгоре спуснати. Освен всичко друго, тази програма в последните години, смея да твърдя, има така едно приятно сътресение и раздвижване и отваряне към нови идеи, към нови организации, малки, защото Творческа Европа, ще говорим малко по-късно и за това в моето обучение, че всъщност даде възможност и на малките организации, на микро, защото в реалността за културния сектор има повече микроорганизации. Това не са дори малки. Не говорим за SMEs, нали, Small and Medium Enterprises, говорим за микроентерпрайзес. Един човек, нали, прави всичко. Хубавото на програмата и на това, което ще видите, пак казвам, започвате през бюджетните таблици и после четете приоритетите. Защо? Защото много лесно ще си създадете една рамка на мислене. Какво мога да направя с тези средства? Там имате веднага, виждате staff costs. Разход за персонал, за хора да наемете експерти, да работят към вас, да разширите екипа си. Тоест, по време на този проект, който е, да кажем, 1, 2, 3 години, няма значение, основната идея е да бъде инвестирано в човешки ресурс. Казвам ви го, нали, като човек, който вижда нещата и отпред, и отзад, и цифрите. Защо? Изграждането на оперативен капацитет не е някаква абстракция. Това са хора, които да могат да работят и да се развиват и да черпят опит или да бъдат част от обучителни програми и така нататък с други експерти от цял свят, за да сме на едно ниво. Така че експертите се създават, когато има нужда и необходимост. Добрата новина е, че от вече 2 години, 3, също станаха така, успяхме да създадем един малък Франкенщайн, но той вече се така очовечи, е именно програмата за национално съфинансиране, която се администрира от Национален фонд култура, на която аз съм така идеолог, създател и може би и майка и баща, но всъщност не, тя си действа и функционира много добре, защото какво означава това? Да имаме експерт, който да разписва нашия проект, да имаме човек, който на локално ниво да отговаря, той трябва да е заплатен. Нали, тази идея с писане на проекти, както каза Борислава, това е много трудоемка работа. Това е много повече от просто да напълниш едни формуляри с едни числа и думички. Така че този ангажимент се заплаща и трябва да бъде заплатен. Аз съм на това мнение. И то добре заплатен, както всички по веригата. Така че тази част на националното съфинансиране означава, че ако вашия проект е одобрен по Творческа Европа, тя не финансира на 100%. Означава, че ако сте в малките проекти, 3 партньора дава 80% от 200 000 евро бюджет. В средните дава 70, мисля, че до 60, да, 1 милион е максималния праг на финансирането и големите вече са 10 партньора, 2 милиона евро и така нататък с други проценти, но това не е важно. Важното е, че тук се изисква инвестиция от страна на собственото участие. Ти да имаш ангажимент, т.е. не да ти се даде нещо от някъде и ти да не си ангажиран финансово. В случая с България и не само с България, това е, така бих казала, една много възпитателна инициатива, която ние успяхме да направим посредством този механизъм, защото той отразява огледално това, което се случва в програмата в един момент. Ние успяхме да го направим многогодишен, т.е. някакси да хакнем системата, не да я хакнем, просто да създадем нова структура, така че да може от година за година да се презаверява това финансиране, което в реалността на българското финансиране до момента беше илюзия. Успяхме също така да се ангажират институциите и да разберат, че това е най-добрата инвестиция
на средства национални в това да се развиват и да има външни инвестиции. Защото до момента статистиката ни е около 1 милион лева са дадени по тази програма от държавата, а това, което е дошло насрещно, е около 3 милиона. Нали, тази, как да кажа, елементарен трамплин и не трябва да си математик, за да видиш как функционират нещата с числа, но те се отразяват и на практика. И в това съфинансиране и собствено финансиране вие може да заложите каквото пожелаете за вашия проект, което, нали, не сте получили от програмата. В това число и такива експерти и такъв заплатен персонал и всичко останало. Така че има възможности, мисля, за това. А що се касае до разписването на проектите, ние сме на среща да консултираме всички на ниво, естествено, как да кажа, идея, проблем с формулярите. Не можем да седнем да пишеме за вас, но така или иначе никой няма да пише вместо вас. Тук това трябва вие да седнете и да видите формуляр, да се запознаете. Може някой след това да ви помага, нали, да управлява този проект, но ако вие не знаете какво сте подали и разписали, какъв е смисъл? Нали, това не е вашето така бебче. Някой друг въпрос или нещо искаш ли да добавиш? Преди този проект имаше много хубав workshop, в който ни запознаха с всички работни пакети, минаха през... съответно имаше хора, които сега аз като съм напреднала вече 3-4 месеца съм дълбала, там съм чела из програмата, вече съм... За мен това е много достъпно като език. Виждах хора и задаваха въпроси, дори не вникваха в това, което представяте, дори не... но вие правите много хубави обучения за това нещо. Така че следете, за да си хванете, но внимавайте във всеки един детайл, във всеки един... Няма нищо случайно, нищо за пренебрегване в цялото описание на нещата. Дяволът е в детайлите. Имаме още един въпрос. Два малки дяволски детайла. А ако срока за кол 2024 е януари, значи това, което сега правим, не е нещо, което е реалистично да бъде... Зависи къде се намирате. Аз не ви познавам. Вие не се представихте, ако за да приемем, време. че... Простете, аз се представих, че стартирам от началото и се надявам от тук да получа информация за път, който би бил с развитие, а не просто следващата стена. Ами аз мисля, че тук стени не видяхме. Да, има да. Ние ги движим. Но ето сега това, например, е важен детайл. Това, което до тук разказвате, въпреки че вие следващите часове ще ни дадете още детайли, означава, че срока 20 кой беше януари, не е реалистичен за хора, които започват сега. Само да кажа, че за мен съвета лично мой като експерт и човек вече с доста голям опит в нещата е да започнете с така да кажем бебешките стъпки и да се запознаете с програмата чрез една страхотна инициатива, която тя стартира. Беше първо пилотна, наричаше се iPortunus, а сега се нарича Culture Moves Europe или Културата движи Европа. Това е една инициатива за финансиране на по-малки, бих казала, първи стъпки при проектното писане и запознаване с програмата и работа с международни партньори под формата на първа възможност, мобилност на артисти или хора, ангажирани в културата и изкуството, професионалисти, т.е. вие да стигнете от тук до точка Б или С или където и да е, за да започнете срещи с ваш партньор, да помислите за някакви идеи, да намерите локации, каквото и да участвате в резиденции. И втората точка е финансиране на творчески резиденции. Т.е. вие като домакин, примерно на такава резиденция, с идея да развивате нещо, да поканите чуждестранни участници и те да бъдат финансирани, както и вашата идея по тази програма. Казвам го защо? Защото тази програма е отворена целогодишно. Сега има активен кол, има и за двете. И за резиденции, и за Artist Mobility, мобилност на артисти. И бих съветвала всички да погледнат и да се запознат и да се опитат да пуснат по нея, защото това е много добър тренинг. В отговор на вашия въпрос по-конкретен за програма за европейско сътрудничество, да, в момента е късно, но не е късно, защото вие, ако не бяхте тук и до година, щяхте да сте на изходна позиция, а сега е много добър момент, защото ние ви представяме една рамка приоритетна, но тя не е само за 2024, тя е до 2027. Със смисъл вече за тези неща може да почнете да търсите партньори и идеи посредством тази програма малка, Culture Moves Europe. Тъй, че не е късно. И друго нещо, ако вие кандидатствате сега за финансиране, много често
проектите започват реално в последващата година. Тоест, биха започнали края на 2024 идеално, но по-скоро 2025. Защото процесът на оценка и на работа има такива фази на adjustment, нали, на тъманяване, защото това са просто едни проекти. Когато те ти кажат да и вече подпишеш договор, тогава можеш да бъдеш реалист и нещата се променят. Променят се цените, променя се ситуацията в света, избухват войни, пандемии, какво ли не. Всичко се променя. Това е един свят, който се движи постоянно. Дали на нас ни харесва или не на къде, но всъщност след това вие трябва пак да преосмислите още веднъж проекта си. Така че реалистично кандидатстващите сега ще правят нещо през 2025, мисля. Много благодаря, че давате този big picture. Това наистина структурира нещата. И втория е много къс. Не знам дали вие сте правилната точка, защото медиатор означава, че имате и собствени линии за мотивация в цялото това, но вашия опит, вашето противодействие на ситуацията, в която говорим за индустрия, говорим, че големите, които имат много мощност и имат възможност да направят всичко, им трябват само прекрасни идеи. И те ги крадат безогледно. Особено в този най-креативен сектор, за който ние говорим. Когато една малка микроструктура има една фантастична идея и се провали по някаква причина един или два пъти и това нещо виси в информационното пространство и бъде откраднато, как да гледаме на тая ситуация? Аз съм имала такава, за съжаление, и беше безочливо приключено всичко. Тук все пак е институция и би трябвало поне да се мисли по тези въпроси. Имате ли мнение за това? Аз ще отговоря с една метафора, понеже така дипломатически избягвам от отговор на въпроса. Първо, защото не съм в позиция в момента, бидейки тук заплатена от тези институции, от тези програми да ви отговоря лично, но сега в почивката мога да ви кажа. Но да се върнем към метафората. Така наречения естествен подбор или теорията на Дарвин, защото една идея, ако не се реализира или ако едно пиленце не излети от гнездото и не стигне разпери крила в полет, всъщност то пиленце ли остава си по-близо до яйцето или какво. Не можем идеите да ги разглеждаме поне по смисъл, говоря на институциите, говоря се едно, аз съм тази, нали. И наистина на много места ще видите и в документите, и в това, което се пише в самите книги. Вижте, много е интересно. Тук ще ви отговоря с друг въпрос. Какво означава финансирано от Европейския съюз? Изразените възгледи и мнения обаче принадлежат изцяло на техният, в скобите, автор и не отразяват непременно възгледите и мненията на Европейския съюз или на Европейската изпълнителна агенция за образование. За тях не носи отговорност нито Европейския съюз, нито агенцията. Точка. Така че какво се случва с идеите? Нали, тук всичко е в сферата на хипотезите, но бих казала, че много често добрите идеи, които биват откраднати или биват така нереализирани, ако наистина им дават стимул и тласък на по-добро развитие, на нещо по-силно, нещо да се върне в пространството в по-добра форма. За жалост никой не защитава това. Има закон за авторските права, има закон за интелектуалната собственост, но закони колкото си искаме. Въпросът е как да се приложат. А и закона за авторското и сродните нему права изрично казва, че идеите и концепциите не подлежат на неговата регулация. Имаме време за един последен въпрос, мисля. Да не ви отекчавам, обаче, понеже говорим за, нали, в момента за точно проектите за европейско сътрудничество, нали така? Всичко говорим. Да. Сега, не знам доколко той чисто пак технически въпрос, доколко тези, нали, конкретно тези проекти за европейско сътрудничество, те наистина ли са по-скоро за фестивали, изложби, резиденции и така нататък, а не са насочени към аудиовизуални проекти? Тук пак ме карате да казвам неща, които не искам, защото аз мога да ви кажа как законите на квантовата физика може да се
прегъне, нали, материята и да стигнеш от точка. Тоест имаме проекти, които са финансирани по програма Култура, а пък абсолютно откровенно изцяло включват аудиовизуален нали, материал и подход. Имаме един такъв в предишното ни събитие, подобно на това. Може да го гледате онлайн. Казваше се Култиватор. Вау, колко идейно. Култиватор. В този Култиватор бяхме поканили Ана Стоева, мисля, че от Тануки Филмс, което е една изключително така интересна млада филмова продуцентска компания, които обаче са, пак казвам, хакнали системата или какво са направили, тя разказва, кандидатстват за европейско сътрудничество и биват одобрени финансирани. Тук, нали, прегъването на думите и на понятията е много позволено. Не се затваряйте в тези кутии. Както каза Борислава, това е нещо, което ме привлече на първата ни среща в Брюксел. Аз първо... Това моля да го разкажа сега. Моля те, разкажи го. И после може да го обявя. Първата ми среща... Отивам аз първо в Министерство на културата, където се намираше бюрото и попадам на втория етаж, стая 214. Отварям вратата. Вътре всичко е един голям дървен шкаф. В смисъл дървена стена, дървена стена, дървена стена, дървено бюро. Дърво, отварят се, зад едната дървена врата има мивка. Вау! За другата дървена врата има 200 папки. Вау! За трета дървена врата има кламери, телботчета, тениски на Творческа Европа, шапки, чадъри, всичко. За всички сезони и стихи сте подготвени. И аз не знам какво се случва и какво трябва да правя там. Нали, смисъл, дистрибутор на рекламни материали трябва да бъда. Какво трябва да бъда? Тези папки, всичко е там. Някаква фейсбук страница, сайт, който аз не мога да ползвам, защото съм един сравнително така съвременен човек, а той е създаден за DOS система, преди това някакви много абстрактни, експериментални програмисти се работи над него и малко се бях, така да кажа, объркала. И всъщност обаче пък тогава разбрах, че понеже никой не ми казва точно какво трябва да правя и то е само в папките, които аз няма да чета, всъщност аз мога да си измисля и да го създам тепърва, което е голяма така свобода на действие. Отидох обаче след това на първата среща на бюрата в Брюксел и ме шокира тогава. Директорката беше една госпожа, много строга, нали, в момента доста по-благи хора вземат тази длъжност, но направо ме хвана с колен от нея. Тя каза в един момент, нали, повярвайте ми, може аз да изглеждам страшна, може тези документи да са страшни, може да мислите, че няма да намерите партньори, че няма да намерите финансиране, че няма да намерите средства и пари, но всичко това зависи само единствено от вас и вашата нагласа. Нито един проект не е върнат, защото няма финансово възможност, защото е отпаднал един партньор, защото някой се е спънал и се изчупил кръка, или защото министърът тогава, еди кой си във вашата държава, не разбира какво значи примерно социален цирк. Казвам, и то не фигурира. Просто рамките и ограниченията сами си ги поставяме. Същото и с думите. Вие ме питате, ами това значи ли, че? Аз ви казвам, както искате. За мен не значи. То пише, много неща пишат. Нали? Езика е най-стария коварен инструмент. Какво пише, обаче какво четеме, нали? Пише нещо. И другото, което е писането на проекти, също е да боравиш с една много така материя гъвкава, наречена пак думи. Нали? Да грабнеш някой, да си добър разказвач, пък да се представиш добре, пък да си формулираш едно хубаво CV, в което да не включваш цялата си кариера, нали, която никой не се интересува, само най-добрите моменти. Малко е, нали, всичко е това. Но с добрата цел да реализираш идеята си. И ето такива майстори на думите и на разбирането са нашите гости в нашия първи панел за деня. Да, точно така, Стефане. Ти ще говориш повече във втория. Добре, приемам предизвикателството. Аз, тъй като мисля, че вече е време за неформален разговор, понеже неформални въпроси се появиха. И също така знам, че има дейност по проект на един от нашите тук присъстващи гости, която започва след малко. Добре, значи сме спокойни. Но може би наистина да си вземе така желаната почивка и да можем да си кажем някакви неща зад кадра. Който е дошъл, ще чува.